Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в кантората на адвокат Стефан Шипкалиев. Днес наши събеседници са юристът и кметът на Дъбене Вълко Шоликов. Поводът да направим това интервю е за да обявим една новина, която отдавна оповестихме и нейния благополучен край. Става въпрос за нощта преди изборите, вечерта преди вота през 2015 година. Тогава, ако си спомните, имаше инцидент, за който писахме. Тодор Тодоров, активист от БСП, беше хванат, разнася агитационни материали в село Дъбене. Тогава всъщност той мина с колата си през крака на кмета на Дъбене, бутна с колата кмета на общината Емил Кабаеванов. В крайна сметка преди дни адвокат Шипкалиев оповести пред медията ни, че са спечелили с кмета на Дъбене делото срещу Тодор Тодоров. Господин адвокат, какво точно се случи и какъв беше предмета на това дело, защото делата са разделени на две, доколкото разбрахме? Искам само да уточня, че това дело беше за лека телесна повреда, което няма никаква връзка с минаването през кръка на господин Шойликов. Да, но аз припомням какво беше станало тогава. Значи, там има нанесен един удар в областта на хълбука, да, на господин Шойликов. И му е нанесена лека телесна повреда. Нека да внесем яснота. Когато, господин Шоликов, към вас, когато колата минава през крака ви и става този екшен, Тодор Тодоров слиза от колата и ви удря в хълбука ли? Не, не на това място. Значи ние продължихме, той мина през кръкът ми и продължи по пътя завояляво, като може би очакваше да се прикрие някъде. Ние го последвахме, зацякохме го, при второто засичане, там стана това нещо. С кого бяхте вие, когато го преследвахте? Аз бях сам в колата. В другата кола беше Станев, Милен Станев. И в другата кола бяха Алишев и Малаков. Нека само... След малко ще дадем думата на адвокат Шипкалиев, за да ни каже чисто юридически за делото, но кажете ми вие какво си спомняте от онази вечер? Значи това не е вечерта. Това е в късния следобед, около 4:16-16:30 часа. Тъй като преди изборите, 10-на дена, в Дъбене се нощно време предимно, се разхвърляха листовки, уличаващи мен и кмета на Карло. Уличаващи в какво? Урова си, да кажем, престижа, естествено. Правиш се. Съмнихме се в него, но тъй като не беше хванати в други лица и 7-8 човека започнахме да проследяваме нещата. Не можахме да хванем никой, действително. Обадиме се на момче, аз пи тогава кафе в кафето. Обадиме се, че на спирката под газ станцията е спрял той и разнася материали. Кой той? Аз минах Тодор Тодоров. Минах с колата покрай него, огледах, той също ме видя, завъртях през газ станцията и се върнах. И спрях в една напречна уличка. И започнах да се обаждам в щабовете, че се върши нередна дейност за мен. Той чака кандидатката, която беше тогава Теодора Попазова от БСП, качи я в това, ние го спряхме. Там той, нали, Кабаеванов му поиска обяснение, Тодоре, може ли такива неща, ти не ти за първи път, виж на колко си години. Той грубо така се отнесе с него, потегли рязко с колата си, завъртя господин Кабаеванов, стремежа аз да го хвана, той мина и през кръка ми. Ние продължихме да го преследваме, спряхме го, там той ми нанеси удар в хълбука, след което се качи отново в колата, закачи на друга кола. Ние продължихме да го следваме, засякахме го на друго место. През това време, когато го засякахме, всичко бяхме се обадили на полицията, дойде полицията и го хвана. Там видя в колата материалите, така протече цялото събитие. Адвокат Шипкалиев, вие доволен ли сте от развоя на събитията по време на процес на съдебните дела в района Съд Карлово? Разбира се, че съм доволен. На доказателствата, които ние представихме, се да се произнеси. Върху какво се градеше вашата защита? Имахте ли безспорни доказателства? Значи ние не сме защита. В случая ние сме обвинение, тъй като делото беше наказателно частния характер.
Смятам, че представихме убедителни доказателства, съда ги анализира правилно и затова се произнесе и правилно. Искам само да допълня, че това е първа инстанция. Значи, евентуално, те могат да обжалват на втора инстанция, окръжен съд Пловдив. Какво развитие ще има делото при втората инстанция, аз не мога да кажа. Каква присъда даде районен съд Карлово? Тя е имуществена санкция, глоба в полза на държавата, административен път, снемане на наказателната отговорност. Защото Не е осъждан. Плюс това, защото той е с чисто съдебно минало и е лека телесна повреда. Да, има право, по принцип и закона дава това право да се приложат разпоредите на 78-а и да му бъде наложена точно такава санкция. Освен административната глоба, която е наложена на господин Тодоров, той, доколкото разбирам, трябва да плати обезщетение на господин Шоликов и да поеме съдебните разноски. Да, точно така. Той следва да поеме предвид на постановения съдебен акт на районния съд Карлово, също така разноските по делото, които са направени от господин Шоликов и отделно, разбира се, да му заплати обезщетение в определен размер, който не смятам да коментирам. Господин Шоликов, вие удовлетворени ли сте от решението на съда? Аз съм удовлетворен на тази станция от съда. Първо искам да благодаря на адвокат Шипкалиев, така че успя да защити това, което ние изнасяме като факти и което свидетелите казаха. Също така благодаря и на съда, който след многото въртания, инсинуации, че това не е било така, че на толкова места не сме спирали, като имам предвид, че господин Тодоров приложи редица медицински документи, че той е изключително болен човек. Аз не мога да си обясна как тогава точно и то в дина на размисъл, което е абсолютно забранено, посмя да направи това нещо. Но аз пак така казвам, благодаря на съда, че изчисти всички тия неща, отвял това, което счете, че не е вярно или не отговаря на фактите, предвид събраните доказателства, и взима решение от тук нататък какво, както ви каза и господин Шипкалев, какво ще стане по делото, аз не мога да кажа нищо. Извини ли ви се на вас лично, господин Тодоров? Никога не ми се извинявал, пък и нямам желание да ми се извинява. Адвокат Шипкалев, той призна ли се за виновен по време на съдебния процес? Не, господин Тодоров не се призна за виновен. Съда ни прикани и към спогодба, евентуално може да настъпи извинение от негова страна. Ние имахме това желание, тъй като господин Шоликов това дело не го води, за да получи каквото и да било обезщетение. Него не го интересува финансовата страна на въпроса. Тук въпросът беше принципен. Получил ли той някакви телесни увреди или не е получил? Господин Шоликов беше готов да приеме извинение от господин Тодоров, но такова не последва. Адвокат Шипкалиев, господин Шоликов, вие обмислите ли да заведете второ дело заради прегазения ви крак? Все още за сега не сме решили. Не сме и коментирали този въпрос. Всичко е право на господин Шоликов. Ако той реши евентуално, бихме могли. Ще помислим, не сме го обсъждали, както каза адвокат Шипкалиев. Този въпрос не е чак толкова. За мен моралната страна, че се доказа една истина, е по-важна, отколкото другото.